Това, което се случва в Кърджали е от една страна знаково за това какво предстои чисто политически да прави тази власт, от друга страна е леко пропагандно. Може и да е и всъщност е даване на трибуна на Пеевски, защото той беше малко сега минал в миманса. Срам за депутата от Кърджали Демерджиев. Срам. Тук в случая сякаш това, което прави МВР, изглежда резонно и правилно. Въпросът е, че ако другите институции в рамките на съдебната система не предприемат адекватни действия, общо взето МВР ще се превърне в нещо като символен изразител на така чувство за справедливост, което искат хората. И от друга страна така ще посочва знаково на къде могат да бъдат насочени усилията на съдебната система и в някаква степен ще върши пропагандна функция по отношение на сегашното управление. В момента чисто държавнически се намираме в ситуация на ничия земя. На извънредност. Ние нямаме преходност, но тя винаги може да се чете двузначно. Първо, тя е естествена и необходима, за да има преход към някаква нова ситуация, но от друга страна може да служи за замазване и за създаване на хаос и оттам да дойде една силна ръка, която да постанови какво трябва да се направи.